Здравейте, приятели! В това видео ще ви представим Sony Vaio Duo 11, интересен продукт, който е в собствена категория, хибриден ултрабук с припозваща се клавиатура и сензорен екран, чиято цел е да комбинира продуктивността на многофункционалния компютър с удобството на таблета. Vaio Duo 11 е насочен към бизнес потребителите и залага на качествена изработка, като самото производство се осъществява в Япония. Ако подигнем екрана, ще видим клавиатурата, която разполага с подсветка, но не може да бъде отделена. Няма на разположение тъчпад, но има оптичен тракпоинт. Теглото заедно с батерията е 1300 грама, което е сравнително добре, ако се сравнява с ултрабуци, но не ако се сравнява с таблети. Използваното в ръка за по-продължително време не е комфортно. Sony са се погрижили да имаме на разположение достатъчно портове, на които да разчитаме VGA, HDMI, 2 USB 3.0, като един от тях е зареждаш, интернет, четец за мултимедийни карти и жак за слушалки. Не са нужни допълнителни адаптери, за да се свърже коректор или помощен монитор. Vaio Duo 11 се задвижва от Intel Core i5 процесор, който осигурява висока мощ и ниско потребление на електроенергия. Оперативната памет е 4 GB, които са достатъчни за новата операционна система на Windows 8. Вместо хард диск, Vaio Duo 11 разполага с бърз SSD, капацитет 128 GB, благодарение на който операционната система зарежда за няколко секунди. Екранът на Vaio Duo 11 използва оптиконтраст технология на Sony, която осигурява висок контраст и естествени цветове с истинско усещане за дълбочина. Резолюцията на капацитивния сензорен екран е Full HD или 1920 на 1080 пиксела, което е впечатляващо за сравнително малкия екран от 11,6 инча. Хубаво е, че Sony са включили в комплекта и цифрова писалка, която е полезна при работа с висока резолюция и не само, разбира се. Чрез писалката е възможно да се пишат бележки, скицира диаграми или да се оградат ключови пасажи от презентация. Има избор и от връхчета за писалката. Операционната система е съвсем новата Windows 8. При нашите тестове на няколко пъти се появиха дребни бугове и грешки, но е въпрос на време да бъдат премахнати. От магазина за приложения игри на Windows може да бъде изтеглен допълнителен софтуер, който да се възползва от Metro интерфейса. Vaio Duo 11 разполага с Bluetooth, GPS, NFC чип за споделяне на файлове и Wi-Fi адаптер, разбира се. Ако желаете да прочетете нашето подробно ревю на хибрида между ултрабук и таблет, което включва и сравнение с други модели, заповядайте на news.laptop.bg.